Аз бих искал да споделя малко лични неща, защото тази потресаваща случка от миналата неделя по един много болезнен начин ме върна 12 години назад, когато с екип на Сдружението за честни избори трябваше да наблюдаваме последните избори на Милошевич в Сърбия. И трябва да ви кажа, че най-гадното, като ни прибрах бойте на Милошевич, не са шамарите, не са ритниците. Не е това усещането да се давиш в собствено си повръщане. Най-гадното е, когато видиш как тия хора следят най-интимните неща от живота ти. Ние сме някъде в ниш, арестуваните ни мазета, защото отиваме да борим честните избори и те ти разказват, нали, къде живееш, къде пресичаш. На мен ми се караха, че не пресичам на пешеходната пътека, знаех къде си купувам банички, къде е офиса. Тогава много силно се мразех, може би най-силно през целия си живот, защото когато имаше откровени заплахи за живота ми, преживях отблизо неща, които съм ги чел по учебниците. Пада бремето на отговорността за твоя живот. И тогава се чувстваш много щастлив. И усещането за това, че някакъв друг изверг носи отговорност за живота ти, те праща в едно щастие на една сомнамбулна безотговорност. Та имаше тогава момичета, наблюдатели като Александра, и онези изверги казваха: не се притеснявай, тук знаем как се оправят с такива неща. Ние знаем, че стъкло и жени се пипат само на гол. Те казваха: ние имаме задължение да ви изпратим до границата, ще ви изпратим до границата с Албания, там няма минно поле. И тогава се заклех, че каквото и да става, каквото и да е в България, не искам България да бъде такава. Казах си, тук поне тая полицейщина, т.е. работа няма. Тук поне, каквито и да са изборите, колкото и да сме бедни, каквито и проблеми да имаме, ние можем да се борим срещу това. Историята от миналата неделя според мен ни показва, че ние сме на една крачка от тая ситуация. Защото виждате в хронологията, която е пред вас. Това са серия от безобразни действия. И най-голямата драма е тази безотговорност. Това приемане, че нещата са нормални да бъдат така. Когато правихме проучването, това, което нас ни потресе, е лекотата, с която толкова много хора си продават да си казват: тук си е така, няма проблем. Лекотата, с която смятат, че гражданските права могат да бъдат нарушавани. Вие чухте сега. Хора от избирателната комисия казват: играта вече е изиграна. Какво искате да наблюдавате тук? Това е преди да има резултат, преди края на изборния ден. Те казват: България си е така, такава е нормата. Къде се месите? Каква е вашата работа? И това е огромният проблем, огромното напрежение. Че хората, които би трябвало да се грижат за ценностни избори, за честни избори, които би трябвало да споделят ценностите на демокрацията, това са тези, които по най-груб и безпардонен начин нарушават тези ценности. И Александър е герой, тя казва: аз ще остана тук. Нали си представяте колко са хората като нея и колко са тези, които казват: ако е така ситуацията, аз си дигам шапката, не ми се занимава повече. Не искам да живея в тая омерзителна ситуация. В Белоградчик нямаше хора, които се срамуват от това, че там избори се купуват. Не им пука за това. Те, като сомнамбули, са харизали отговорността за живота си на някой друг. Чакат някой друг да се оправя с тях. И за мен наистина сега въпрос е: каква България искаме утре? Дали България е на Конова и Кехайова, където така се правят избори и тук си е така? Или някаква България, в която може да има честни избори, може да има гражданско участие? Прощавайте, че казвам аксиоми, баналности, но в модерния свят да бъдеш човек означава да бъдеш гражданин, да имаш граждански права. Когато не си гражданин, ти си не човек в модерния свят. Това, което се случва, това приемане на
за нормално на отнемането, погазването на граждански права е нещо, което ни прави не човеци. Ти може да бъдеш скот, може да бъдеш някакво зомби там, може да живуркаш някакъв живот, но не си повече гражданин, не си повече човек. Ти си в гражданското, модерния смисъл на думата, социалното небитие. И аз наистина много се гордея с това, което Александър е направил, Петър е направил там. Но мисля, че сега е момента ние да решим, приемаме ли това като норма, отказваме ли се да бъдем хора. Защото, прощавайте, това са едни избори сега, в един Белоградчик. Цялото внимание е фокусирано там. Какво ще стане, ако сега не реагираме на следващите избори, когато никой няма да обръща внимание какво става? Нали, самите тези коноби и кахлиота са казали, какво се интересуват от някакви села, които имат 20 бабички. Да, ние видяхме, че там има 20 бабички. Първо, дали трябва да казваме, че са бабички, когато те могат да гласуват. И след това по списъците, като ги извадите от секционните избирателни комисии, видите, там са гласували 100, 160, 180, 200 човека. И са 20 бабички. Те обръщат резултата там. Между другото само, до ден днешен Централната избирателна комисия все още не е качила резултатите от секциите в протокола. Ние затова направихме така наблюдение, за да може да кажем, ако са влезли 20 бабички, как след това пише, че са 120? Защото другите машинации, които стават вътре, вие сте ги виждали. Там може да бъде покрито, може да се скрие резултат. Това ли искаме, това ли е нормата от тук до следващата година? Ако си мълчим като граждани, като медии, ако няма реакция, тогава казваме, окей, съгласни сме. Така се решават изборите. В 2 часа те вече са знали какъв ще бъде резултат и са им го казали. Играта вече е изиграна. Тук си е така. Къде се месите? Какво ни пречите? Какво наблюдавате? Не е въпросът за Белоградчик. Въпросът е за принципа. И това е екзистенциален, модерен въпрос. Как си човек в една ситуация, в която нямаш граждански права? И аз наистина си мисля, че трябва най-остро да се реагира в този момент, защото другото, което ни става, аз съм го преживял в Сърбия и не искам да се случва в България. Благодаря на доктор Стойчев. Да, заповядайте. Тихомир Стойчев се казвам, председател съм на Национален антикриминален и антитерористичен форум. Това преди малко, което доктор Стойчев сподели, събуди у мен 2 въпроса. Беше ли публикувано в нашите медии това ваше задържане, отношението към вас и разпитите ви, които са ви насочили към това да направите изводи, че вие сте следени на територията на България? Вторият ми въпрос е, бяхте ли викан по този